Здравейте хора, аз съм FoxBG, както виждате сега. Спирай. Какъв Фокс? И здравейте хора. И здравейте. И задържаш. И здравей. Чакай, спри го. Казвам и здравейте хора, аз съм FoxBG. И не както виждате. Днес ще играем. Днес ще играем, както казвам играто. И моля ви се, абонирайте се за Brain the Game TV, ако не сте му виждали клипа. Го напишете. И сега отиваме да бием уния там, където ви съседа. И почваме да го бием. Той има без ръка, има меч. Убихме го хора и нищо не ми пусна. Сега отиваме тук по някакви стълби. Ако искате и вие да играете Skywars, сервер е sw.lbsg.net е сервера. Кажи, че ще направиш ревю. И ще направя ревю на серверите. Но няма да е днес. И сега ще ходим другите. Ох, супер, имаме. Гледай. Айде, хора, фул диамантен съм. Както виждате, скина ми. Опа. Идем към другите съседи. Да ги убиеме. Така. Почти стигнахме. Аз загубих на Clash Royale. Един приятел е загубил. Опа, не! Где? Ой. Как? Какъв беше то сервер? Сега с тази игра изпирам. И тук не е много хубав. Островите не са много хубави. Сървърите са много хубави. Както виждате, това са нашите съседи. И почваме. Взимаме само бронята и купчетата, за да ходим. За да ходим. Ето. Имаме диамантени обувки. Както виждате, това е много добре. И отиваме към нашите съседи. Към това те съседите хора. Как го виждате? Къде? Виждате? Колко минути е? 4.
4 минути за сега. И ето го съседа ни, който ще ходи да го убиваме. Той не знае, че съм тук. Но вече разбра. Нещо ни заби. Го убихме. Що сме много яки. И тук взимаме хубава броня. Фоксбене, може ли да те попитам нещо? Искаш ли сега с която роя да играем? Яка игра? Ти я знаеш, искаш ли? Може. Искаш ли да изтегли сервер да играем на Minecraft?